Добре дошли на строителната площадка на бутикова сграда Куб Кабакум. Това е нашият видеорепортаж за напредъка на строителните работи през месец август. Екипите ни активно подготвят шахтата за монтаж на асансьора, като започна и работата по монтажа му. Скоро обитателите ще могат да се радват на бърз и удобен достъп до апартаментите си. Продължаваме да облагородяваме и територията на клубна сграда Куб Кабакум. Продължаваме с подготовката за монтажа на стъклените парапети на балкони и тераси. Те не само ще подчертаят архитектурният стил на сградата, но и ще гарантират безопасността на обитателите й. Успоредно с това се работи и по полагане на настилка за тераси и балкони. През август продължихме работата по аранжиране на общите части за удобство и комфорт на жителите. Миналия месец завършихме работата по поставяне на покривното покритие, което гарантира дълготрайност и защита на сградата от всякакви атмосферни влияния. Както виждате, строителството на клубна сграда Куб Кабакум върви по план и с всеки месец сме все по-близо до завършването й. Очаквайте и следващите ни видеорепортажи.